Уикендът ни потресе с потресаваща новина. След трагичната вест, че Рич Форестър умира в 6 милиона 700 хиляди 318 425 милиарда 5387 426 епизод на Дързост и красота, трябва да не се отдаваме на отчаянието и да му благодарим от името на бабите си. В такива моменти на непреодолима мъка, нека се фокусираме върху добрите новини. Рич може да ни напуска, но силата винаги ще бъде с нас. Дръжте си пуканките. Само след ден започват снимките на 8-ият епизод от най-епичната сага на всички планети. Част от следващият епизод на Междузвездни войни ще се снима в старата част на хърватският град Дубровник. Охрана от 600 души ще се грижи да няма изтичане на информация от снимачната площадка, а дронове ще следят за шпиони в небето. Тези охранителни услуги ще донесат на Дубровник към 4,5 милиона долара, което не е никак зле. С такива мерки за сигурност нямаме много информация какво да очакваме, но все пак има слухове, че в Дубровник ще бъде заснета космическа гонка. А през изминалите дни в интернет се въртят заглавия като Люк Скайлокър може и да е гей. Какво ли направят някои хора само и само да привлекат внимание? Всъщност историята е такава. Марк Хамил, който играе ролята на Люк, казва в интервю, че сексуалността на героя никога не е била уточнявана, все пак целу на сестра си, затова е свободна за интерпретации и Люк е такъв, какъвто ние го виждаме. Първо си помислих, че това са просто празни приказки, извадени от контекст в търсене на сензационно заглавие, но ровейки се на няколко места прочетох, че режисьорът Джей Джей Ейбръмс е споделил, че много би искал да види хомосексуален герой в поредицата. Така че, ако на 15 декември 2017 година, когато е премиерата, се окаже, че докато го е нямал, Люк не е измислил супер мега добрия план за прецакване на лошите, а обикалял космически гей барове, ами да знаете на кого да се сърдите. Но стига за това. По-важно е да се разбере защо хората се занимават с конкурси като Мис Малко Коте, когато много по-полезно би било да се направи Мистер Малък Друид и да разберем кое от двете друидчета е по-любимо на българите. И Арто Дито и BB-8 са хем по-сладки, хем по-тунинговани от всички малки котета, явили се на въпросният конкурс. И да завършим с една още по-страхотна новина. Утре, 10 март, започва 20-то издание на най-мащабното ни международно киносъбитие – София Филмфест. Режисьорите Тери Гилям, Тед Кочев и Бела Тар са специални гости на София Филмфест, което си е доста впечатляващо. Откриването ще е в зала 1 на НДК с премиерата на най-новият игрален филм на Иглика Трифонова «Прокурорът, защитникът, бащата и неговият син». Ще има и над 50 български филма, за които може и да си говорим тук. А моят съвет е, гледайте колкото можете повече филми от София Филмфест и аз ще колкото се може по-малко пуканки. Пишете ми в коментарите кои са вашите предпочитания, какви са вашите отзиви и не бъдете малки котета. Бъдете готини пуканки. До скоро!